Здравейте и днес ще снимам на Майнкрафт. Да започваме. После ще дойде още един човек с мен да играе. Ой, как ще ръкотаря. И за сега... това ми трябва. За сега ще играем само аз. И... аз вярно си убих. И колко гадно. Къде си, Минчо? О, ето те. Ела тук. Ела. Имам нещо за теб. Ето. Ой, какъв си содър. Да видя дали са пораснали морковете. Не. Между другото вече имам интро, който е гледал миналия ми клип. Днес ще си направя и аутро. Не! Как гадно ме бъгва. Спаднала ти се овца, Дани. Спаднала ти се овца. Добре. Аз и сега ще си изтегля тъпия Майнкрафт и ще вляза. Кажи платената версия. Не си... Си изтегля платената версия. Чакай само И моята е платената между другото. Чакай само да са умно за платена версия. Къде отивам аз на майната си Райна? Мале. Между другото, текстчър пака е готин. Овцичка. Ела така да те убия. Аз мога да убия и с ръка, окей. Де си, бе? Овца. Кой не чити? Аз не читя. Тук как стържа човек му бесява. На мен не ми пречи. На мене да. Аз ги игнорирам. Ти си можеш хората. Сега ще чакаме Дани да влезе в сървъра ми. Само да се логна. Ще се изтегля тъпата. Копшири. Чакай. Марига. Добре, човека си прави YouTube канал. Нов. Ще спра клипа и ще почна, когато той... Нали дойде, съсети да дойде. Добре, чао. Здравейте отново. След паузичката за вас. Аз се събрах малко материали, направих си лъки стрели и сега ще направим още нещо. Аз ще вляза след една секунда, да знаете. Само да направя нещо, което ме вбесява. Значи няма да е една секунда. Всички знаят колко мразят тези тъпи. Не, никой не го знае. Много 25 човека. Не баш 25. Всеки го прави. Ние пред 25 човека знаят. Това е, че те го бесява. Правих една глупост. Да фак, бе, не мога да си го направя.
Все ще излюскам долу. Не мерси. Чай да си я купя, влизам се. Оф, направо спира на пауза и наистина той започва да пусна, когато той влезе. През това време и без това ще търся обсидиан. Ще търся обсидиан и ще се видим след малко. Намерих обсидиан и сега е време да направим enchanting table. И отивам. Скоро почвам да правя интрото за хора. Да. Аз правя вече интрото за всеки човек. Обаче може да ще го направим, не? Да. А моето интро. Човек, аз нямам интернет, не мога да вляза. Така, забрах, че ми трябва кожа. Кожа и... Отиваме сега да търсим sugarcane. Чудно на начало, всичко ми е разпиляно. Оп. И докато да търся sugarcane, вие ще останете на пауза. Хора, намерих sugarcane и сега се връщам обратно в базата ми. Тук на дупка. Паднах на дъне. И тук също. Аре бе, бягай. Вълк няма да се махне. Сега ще да направя на захар да рейджа. Сейчас имам 5 кожа. Окей. Но. 2. 3. Сигурно съм останали 2 sugarcane, да. Ще ги засия. И сега. Където за enchanting table? Диаманти. Точно 2. И сега. Тук. Бам! Бах ти, якото изглежда за текче пак. Аз имаме 2 книги да енчантна. Нямам лапис. Отивам да търся лапис. Чао за сега. Та отидах да събера лапис. Събрах малко. Според мен е малко. Стаки 13. И така е време за енчантване. Разгиля. Окей, така. Така, и сега ако ми кажеш, че нямам левел, чакай, имам, добре. Тъй. Аз няма да играя с нея, защото нямам интернет на таблет. Да, той няма да играе с мен, понеже няма интернет. Всъщност, кой казва, че няма? Пиците му заболяха да седя така. Ще си играл в телефона и там съм я купил. Добре, така, влизай след. Така, I'm breaking. Така. Efficiency. Breaking efficiency. I'm breaking. Вземем efficiency. Лъка. Време е за лъчко. Power 1. Вземам Power 1. Та, сега ще видим на Power. Имал съм на една кирка, човек. Имам 8 левела още. Аз съм имал най-готините енчанти. Така сега. Като бях на хакер. Видим Power. Power. Не, че няма да се го енчантвам. Да видим кирките. Тази изхабена, дай тази кирка. Пишем си. I'm breaking. Няма да я енчантвам.
искам хубав енчант. Аз искам по-хубав телефон. Ще разконя, ще взема Power. Така да видим се. Power 1. Ами знаех си. Power? Power. Окей, Power. Виждам си. Като си гледам още енчанти ми презлява. Да, като си включих телефона. Изхабих си левелите, така да кажем, за най-тъпите работи и съм разочарована. Това любов е. Трябва поне да съедините две книги Power. Познайте кой влезе в сървъра. Разгледай, ти съсети. 1, 2. Та хора, Дет си взех много. това ще е за днешния клип и до скоро. It's been said and done.